Здравейте! Днес ще уча за розамарина и съм отрязал стръкче розамарин и съм го залепил на тази страница. И пише тук за какви приложения може да се използва. И ще си направим тоник за лице. Сега отиваме да наберем розамарин, салвия и лавандула. И ще го залеем това с надядо ябълковия му оцет. И по пътя може да срещнете много билки, защото се намираме в Розарен билкариум в село Неофит Рилски. И сега отиваме вече да го наберем. Можете да сканирате ето този QR код и ще ви излезе музиката на растението. Сега и ще наберем и лавандула на цвят и по стръкчета. Сега отиваме и за салвията в четвърта градина. Ето я и салвията. Сега ще нарежа първо билките и ще ги напълня в буркана. Сега заливаме с оцет. 3 седмици трябва да стои, като разклащаме всеки ден. Абонирайте се за моя канал и за сайта на Словоздрав. Чао!